Една тема, която е много болезнена за нас, просто защото трябва да обясняваме постоянно и хората явно не разбират. Затова искаме да я застъпим в момента. Разликата между безмаслител и продукт за почистване на джанти. Каква е и защо едното не работи като другото? Разликата идва, разбира се, от състава на двата продукта и то е елементарно. Имаме продукт, който е така наречения дегризър и ако вземем наименованието от латински, всъщност става въпрос за разграждане на мазнини. Когато говорим за отстраняване на неорганични съединения, имаме нужда от продукт, който успява да ги разгради, буквално да ги разтвори и това е така наречената слаба киселина, която има в състава си този продукт на G-Technique. Продукта съдържа тиогликолова киселина, която се характеризира с не толкова агресивност, тя е в неутралната скала, а не в долната част на киселинната скала, което означава, че продукта след употреба няма да нарани съответните детайли. Нито хром, нито пластмаса, но за да бъде разтворен съответния неорганичен замърсител, ние имаме нужда от киселина. Както имаме нужда от киселина, когато разтваряме продуктите, които остават след водните петна, това са минералните частици и много други неорганични съединения, които полепват по боята. Значи с меглил не можем да чистим всичко. С меглил не можем да чистим всичко, защото пак казваме, едното почиства неорганични съединения, другото почиства органични съединения. Да, меглито ще почисти мърсотията, т.е. всичко, което е натрупано, да речем, по джанти, по гума, по боя, ще бъде отстранено, но това е повърхностната мърсотия. Но тези неорганични съединения, които полепват, впиват се в боята или в лака на джантите, те имат нужда от разтваряне и това се получава само със съответния продукт, който или ще е киселина за джанти, която ще е доста по-агресивна, или ще бъде този продукт, който всъщност е Iron Remover и ще отстрани самите полепващи частици безопасно. Затова нашия съвет е, преди да се опитате да махнете каквито и да било замърсяване по автомобила, да се замислите на каква основа са те, за да може продукта, който закупите, да е правилния.